Je dobrý den. Vyhledíš to je nová ta chyža. Velká chyža, stará. Берковица, язовира, Огоста и зад него е Монтана на малко мъгливо. На разклона. Nieve. Подножието на ком? Ето Петрохан. Навърха пристигаме след минута. Програми, музики и преди още от това. Снимаха днеска, бе. И от телевизията го снимаха на мото. Това е вазовия камък.